колежке Дончева. Гледаш ме така под око. Под око ме гледаш. Ще ми е много простичък и елементарен въпрос. Кажи ми, от до тука, от целият този скандал, който през седмицата върви с убийството на Виктория Маринова, за теб какви са впечатленията, изводите, коментарите и така нататък? По работата на полицията, дали е била професионална и дали е стигнала до резултата по журналистически натиск и дали е можело и по-бързо да го намерят убиеца, смятам, че в общи линии служителите на МВР в Русе се справиха. Явно школата на Ваньо Танов работи. Може би самия Ваньо Танов би могъл и по-бързо да го направи, защото той беше човек, който идеално познаваше района. Ще ви кажа само от нещо щекотливо. Когато Младен Маринов направи първото или второто си изявление в неделя, той каза изнасилена и убита. И аз прозвънях на двама бивши директори, заместник директори на полицията, какви са им версиите. Те бяха точно в десетката. Или беженец с подобен профил. Това беше втората част на изречението. Професионалите, агентуристи, много бързо се ориентират по ключови неща. Това убийство е с характерен почерк. Но смятам, че в общи линии, в средностатистическо време, хората в Руси от криминалния отдел се справиха добре. Добро впечатление ми направи и с изявленията си директора, който беше обран човек, внимателно отговаря и гледа да не влиза в никакви подробности и така овладян. Какво аз мога да кажа като анализ на случката? МВР има един проблем да не се обижда Младен Маринов, който е станал министър, на него е тежеста. От 2005 година и 2006 агентуристите и оперативниците бяха изтикани на заден план при заемане на всякакви ръководни места. И сега в системата основно се ръководи от охранителите. В такива криминални случаи, и като това в Нови Искър убийството, и като в убийството на Петър Христов и в други, охранителите няма да ви свършат работа. Не знам защо ръководителите на системите смятат, че показват много голяма загриженост и причастност към случаите, като се снимат на местопроизшествието. Местопроизшествието е място, което се гледа от следствения екип. И те трябва да огледат сантиметър по сантиметър. Колкото по-малко стадо бизони минава през терена и затъпва следи, толкова по-добре върви разследването. Сега, аз мисля, че безумната реакция на европейските политици и може би на част от българските журналисти не се нуждае от коментар. Защо? На кой му е безумно? Аз пък не виждам нищо, не само че нищо безумно. Кой имаш предвид под безумна реакция? Ами, такива случаи с подобни зверски убийства стават навсякъде по света. Така. Те никъде не се коментират по този начин. Е, да, ама не навсякъде по света. Журналисти се убиват. Сега. Значи, това е такъв криминален случай, където нито извършителя е разбрал, че убива журналистка, нито професията на тази жена има някаква връзка с коментар. Освен това, ти не смяташ ли, че която и да е жена, с каквато и да било професия, убита по този начин, би се нуждала от нашата съпричастност, съчувствие на близките и така нататък? Значи аз не виждам журналистическата професия да дава някакви особености на жертвата. Тънки момент е излъченото една седмица панел предаване по темата бил разкритията за корупция. Значи не мисля. Тя прави интервюта с журналисти,
с журналистите, които не носят нови разкрития. Нито тя самата е разследва журналисти, така нататък. Европейски политици да правят такива безумни коментари, за мен означава само един извод. Един дол дренки. И нашите, и техните. В никакъв случай не задълбочени хора, които да приемат, че такъв тип хора с такива престъпни наклонности има всяко общество. Да не говорим, че в Норвегия имаше един, дето уби 80 човека. Да не говорим, че имаше един в Австрия, който се оказа, че държи дъщерите си в затвор и спи с тях години наред и те му ражда деца. И всякакви години, други, да. И всякакви други психопати, извратеняци, така нататък. Белгийските попове с педофилията. Значи, точна ли е реакцията на нашите политици? Тя би трябвало да бъде свързана с капацитета на МВР и на прокуратурата, бързо да намерят извършителя, бързо да оформят доказателствата. Но в случая смятам, че се работи нормално, че самия случай не е толкова сложен за разкриване. Как ще обясниш бясната реакция на Бойко Борисов в среда сутринта на брифинга, където той се скара и на европейските политици, заплаши ги, събра посланиците, накара им се и на тях? И какво се получи? И какво се получи? Нищо и половина, според мен. Нищо и половина. Един дол дренки. Значи, има обикновено един човек, който има чувството за превъзходство, се отнася достатъчно през зъби, достатъчно дистанцирано към такива хора и ги слага на място в първия ден. В първия ден. Уважаеми, оставете разследването да работи. 48-72 часа са едно нормално време, в което екипите по разследване работят по горещи следи. Сега, може би журналистите трябва да имат предвид, че в такива случаи не е хубаво всеки да се навре на местопроизшествието и да започнат да следят и да съобщават на целокупното гражданство стъпка по стъпка, защото пречат. Защото това означава все едно един тук да ни виси на главата и да ни вика, давай, всяко преш. Нищо, просто на третата минута ти казвам, ако обичаш излез, защото ми пречеш. Това е, как да ви кажа, реакция на някакъв недостатъчно овладян човек, който някак си навикна, че ще ходи, Юнкер ще го мляска, Меркелката, нали, и Тереза Мей ще танцуват наоколо и той ще каже, аз съм толкова добре прият по света. Ма толкова пък да ме харесват. Пък вие какво искате от мен? И сега изведнъж се оказа, че в същата тази Европа са силно подозрителни, че са подозрителни не случайни хора. Новия шпицен кандидат на християн-демократите, на Европейската народна партия, и той подозрителен. Пък на левицата подозрителен. Сигурно има що да е подозрителен. Значи човекът си знае биографията, трябва да знае от кой храс може да излезе заека. Слушай, и да бъде подготвен. Слушай, за да разбереш как Доналд Тръмп с пълно основание мрази и ненавижда Нью Йорк Таймс. Гледай какво пише Нью Йорк Таймс за нашия случай. В държава, където хората са разочаровани от неконтролируема корупция и неефективна и подкупна съдебна система, за което София многократно е критикувана от Европейската комисия. А кажи, как да не си бесен, а? Има един проблем в българското общество, който аз считам, че избива вече в много посоки. И считам даже, че една от причините за многото пътно-транспортни произшествия, едри и дребни на пътя. Българите кумулират гняв по много поводи. От сутринта до вечерта те имат поводи да кумулират гняв срещу държавата си, срещу администрацията, срещу организацията на живота в града си, срещу парите, които получават, срещу проблемите, които имат децата им, всичко. Всичко това избива в агресия. В отношенията между хората. И в начина, по който се държат помежду си, и в начина, по който карат колите си, и в начина, по който се отнасят с най-близките си хора. Това нещо, който и да управлява държавата, трябва да почне да го калкулира и да иска да го отпуши. Защото в един момент тук наистина ще стане кютек по някакъв нелеп случай. И той случай може да е капката, приляла чашата, а не някаква драматична случка.
някой да смята, че понеже българите са прекалено търпеливи, прекалено изглеждат като смачкани, които не могат да станат. Историята, особено близката, пък и далечната, показва, че те, както изглеждат като в състояние гроги, така в един момент капката прилива чаша и те почват да чупят, да трушат, да безчинстват. Това до нищо, то не ги води до решение. Обаче все едно става факт. Особено за хора, които са навикнали да ги боготворят, да ги гладят по козината, да им обясняват, че те са великите спасители. Щял да излиза някаква книга в понеделник. От Бойко или за Бойко, че ще управлява още 20 години. Глас народен, глас Божи, той ти казва. Не си ли чувал? Не съм чувал за такава книга. На репа един човек пред мен си говореше с продавача. И той му казва, понеделник се чака. Той Иван Костов се надяваше да управлява сумата и беше като, като обявиха вечерта изборите 42 и 3 за царя и беше като болен препариран. Жена му го държеше да не падне по селовите. Има една разлика. Иван Костов не разчиташе на андърграунта да остане на власт. Ти какво казваш сега? Това, което ти казвам. Иван Костов беше един професионален политик, който ходеше на избори, които може да спечели, може да загуби. Сега нямаш такава ситуация. Ти искаш да кажеш, че сега, понеже андърграунда е на страната на Бойко? Андърграунда е на власт. Андърграунда е на власт. Едната част. Срещу другата част. Това, че ходят с костюми, то не променя нещата. Те са влиятелните хора. Кои? Андърграунда. И там, като те питам за имена, ще се направиш на разсеяна. Ми почваш със сики от края. Вадиш обществените поръчки. Ти вървят в своето предаване, нали ги листиш? Кой взел плажа на Златните, кой взел на Слънчев бряг, кой взел на тук, на там? Кой взел Айца, а кой взел какво беше ЧЕС, Гинки, Минки и така нататък и пък стигаш до там. Поръчки обществени. Това е положението. И затова аз говоря от няколко месеца насам. България е в тежка ситуация, защото изборите не са изход. Това е ако ние се състезаваме и ти броиш резултата, познай какъв ще е резултата. Нали? Предопределен. Както го предопределя? Ами да, точно така. Деца вика, ще изключат камерите да, викат кой, да видят кой по-напред избягал. Това е положението. Значи ти имаш власт в ръцете на един сериозен андърграунд, макар и вече лустросан, костюмиран, напарфюмиран, нали, така с лустро, с всичко. И той владее службите за сигурност, финансовите и контролни механизми, избирателната система, ГРАО-то, броенето, ЦИКа, общинската власт. Младе Марино, бил ли охрана на Мето Илиински? Ами аз така знам. Но ще ти кажа още нещо. Мето Илиински има още помощници. Доколкото съм чувала, и Светлю Лазаров е един от тях. И когато на времето в тогавашният баретен отряд разкриват тази работа, те ги освобождават. Само да малко да отворя скобата за зрителите. Младен Маринов и този Лазаров работят в отряда на баретите, но успоредно работят и за андърграунда, както ти казваш. Да. След което с протекциите на тъста си, Камен Пенков, и на други ръководни фигури, Лазаров отива в НСС. Има в сайта Фрок, може да прочетете всякакви неща. Напани за апартаменти, които не се полагат. Правени на натиск да се получат облаги от службата.
има написани неща за документи с невярно съдържание. Да, но неща. И става главен секретар. И става главен секретар по времето на Орешарски. А, така. И големия... Все пак да кажем, тъста му Камен Пенков беше заместник министър на вътрешните работи по времето на БСП. Така. Така. И не само. Неговата фирма охраняваше партийната централа. И Камен фирмата Пенков... Фирмата на Камен Пенков има Камен голяма, Пенков, много голяма укрита фирма. И Камен Пенков, който има сериозни имоти в Испания, всъщност произлиза от шеф на охраната на главно следствено управление. Може ли шефа на охраната на главно следствено управление, който е един старшина, да стигне до тия имуществени висоти? И как? По какъв начин? Питам. Не чакам отговор. Мисля, че вече на 30-та година от прехода трябва да сме минали таблицата поне до 1000. Как си го обясняваш баскота на Младен Маринов? Сега. Изведнъж Младен Маринов се появява като главен секретар в правителството на Орешарски. И не, Бойко още Борисов... не е главен секретар. Мисля, че шеф на СДВР по времето на Орешарски, след това Валентин Радев го бил предложил за главен секретар. Ми казва, не, че... не Младен Маринов. Аха. Лазаров. Аха. Извиня. Главен секретар на Цветлин Йовчев. Да. Неговото прибиваване като главен секретар, заедно с всички безумни работи. Дори със срама, че един такъв човек може да бъде главен секретар, завърши с акцията на баретите в Лясковец. По тясната му специалност. По където тясната му специалност. Тотален провал с един убит и трима ранени. Така. От един луд пенсионер. И когато се оказа, че трябва да идва нова власт, Бойко Борисов доста почна да се ослушва. Не искаше да го смени? Не искаше да го смени. След което, след като все пак го смени, ама смени го след оставката на Вучков. Така, който Вучков му каза, че... Точно, че няма да работи с този човек. Така. И след като го смени, изведнъж сега се оказва, че той пак е изключително подходящ, изключително подготвен, изключително грамотен. И отде се появи тази грамотност, това познание. Ти искаш да кажеш, че го направят пак главен секретар? Ами той е един от кандидатите, който Волен Сидеров лансира. И който се обсъжда съвсем сериозно. Ама той е от същата група човек. На Тъста, на Монтерей. На... Добре, кажи ми за Младен Маринов. Кажи ми, той, Младен Маринов, аз го изюдих, както се вика, да, де-факто да признае, че е бил охрана на Метюрин. Това са неща, в които ние с тебе не сме ги филмирали. И не сме ги филмирали, за да ги покажем днес на снимка. Как върви Мето Илински до него охраната. Като не сме ги филмирали, значи такива доказателства не може да имаме. Но има достатъчно. Аз имам познати в баретния отряд, които са бивши ръководители, които също са ми казвали. Че? Еми това... Че това е така. Аз нямам други доказателства и нямам, как да кажа, нали, лични впечатления, някъде да съм ги виждал. Бойко Борисов, това не може да не го знае. Естествено. Естествено, ма не го интересува. Значи той смята, че той е над тези неща. Той не досегаем, като е казал, този човек ще бъде, този човек ще бъде. Аз за първ път имам чувство, че назначение на министър му е натрапено от някъде... Не, не. Не, какво натрапено? Ами като беше шеф на СДВР, ми като беше главен секретар, какво натрапено? Как натрапено? Няма такова натрапено. Няма такова натрапено. Това са театри. Това са хора от едно и също котило, които селекцията е извела до това, че държавата се управлява така. Към тая работа ще присъедините библиотекарите и Цветлин Йовчев, един друг голям специалист на националната сигурност, който от време на време коментира и работи по проекти, дето да доказват ефективност на системата, който също се оказа изключително подходящ. И за библиотекарския кръг, и за днешното време, и за вчерашното. Цялата тая партия Сотир Цацаров къде е? Сотир Цацаров и към края на мандата си. Това, което... До година декември приключва мандат. Той трябва по-рано да приключи, защото те ще започнат още от лятото да работят по нов главен прокурор. Тогава вече той трябва да си мисли къде отива и къде продължава. Сотир Цацаров обслужваше кръга. Кой?
Но Сотир Цацаров няма думата по това, кой да е главен секретар. Има думата, поне че няма шеста година нито едно обвинение за корупция по високите етаж. А, ще ви намерят обвинения. Ще ви намерят стари дела. Ще ви намерят, деца вика, ще ви намерят от нищото. То не, че няма обвинения, само и толкова. Трябва да има приключили дела с влязла в сила присъда. И тези дела да бъдат за реална корупция, където може да разкажете в пет изречения случката и хората, като слушат тези пет изречения, да бъдат убедени, че това наистина е корупция, не е разчистване на сметки, не е образуване на дела от едни партийни групи срещу други, за да се разчистват сметки. Това е важно. Защо ти скоро си възпали толкова много за тия промени в църковния закон? Тези промени в църковния закон са изключително показателни за начина, по който се законодателства. От този мандат, може би от част от предния. Все едно в България няма закон за нормативните актове. Аз разбрах, че някой казал на Бойко Борисов, че има такъв закон. И Цецка Цачева му потвърдила. Но очевидно и други парламентарни групи и депутати не знаят, че има такъв закон. В този закон 50% от текстовите са противоконституционни. И пряко противоречат на текста в Конституцията, който казва, че църквата е отделена от държавата. Това означава, че църквата е самостоятелен субект, осъществява дейност. Държавата не може да прави финансов контрол върху църквата. На мен това ми означава за някаква пълна некадърност на тия, които се предлагат такива промени. Тези, които са предложили тези промени, са следните хора. Някой е казал на президента, че е много хубаво да започнат да контролират парите, които получават църквите. И той е решил на президента. И на Консултативен съвет по национална сигурност те приели една обща такава формулировка. Така. В резултат на тази формулировка са родили два закона. Единия внесен от патриотите, а другия внесен от Корнелия Нинова, Цветан Цветанов и Мустафа Карадая. Консенсусно. Консенсусно. Абсолютно противоконституционен закон, внесен консенсусно. Не знам кой от тях го е чел. Не знам поради, защото и никога не са обяснявали какви причини, дори във връзка с националната сигурност, налагат при уреждане и в какво да се състои то. И как то да се вмести в Конституцията, в европейските норми и така нататък. Забележете, че този закон, техния общия консенсусния, не се представя от никой от тримата. Защото те не могат да го представят. Представя го Данчо Цонев, който е всъщност автор. Данчо Цонев, великият. Той е теолог все пак. Теолог. Да, даже така, доктор. Да. Даже доктор. А Корнелия Нинова междувременно била договорила с патриотите да подкрепи техния закон, който е още по-противоконституционен в определени части. Тези хора седят и преговарят за коалиции, за взаимодействия, за разнодействия, за какво си искаш. Все едно имат пред себе с ябълки и круши и си ги разменят. Две за тебе, една за мене, обратно, така, унака. Четенето на това, което произвеждат, мисленето за това, като го приемете, до какво ще доведе в живота, ако вземе да се прилага. Няма, и то е пълно отсъствие. И вместо да вземат да прочетат, те ти казват, ма дай на свещениците ни пари от държавния бюджет, те ще си мълчат. Вижте законодателно процедиране с майките на децата с увреждания. Ма защо е необходимо тези жени да трябва да слагат палатки пред вратата на Министерския съвет, за да може някой да се сети, че те не могат да бъдат така подмятани? Че това е грозно, недопустимо от никаква гледна точка. Че когато има някаква обществена нужда, тя се прави и закона се прави такъв какъвто трябва да бъде, а не се те лъжат на дребно. Ним се обещава нещо, след което утре всичко оттича в канала и им се дава нещо, което само в заглавието отговаря на това, което е договорено. Значи, няма такива обществени отношения на публична подигравка.
с такива големи групи. Сега, като видяха дебелия край, защото тези жени са очевидно хора с кауза и съвсем не са елементарни, на които ти можеш да подмяташ каквото искаш, да им обещаваш каквото искаш. Те си четат и си гонят интерес. Евала, евала, защото това означава осъзнаване на интерес и гонене на този интерес, а не така продажба на сергията, на партийни послания, на лабали и други работи. Накрая, ще изработят ли скоро Корнелия Нинова? Аз смятам, че Корнелия Нинова с този устав, е непоклатима, защото тя трябва да бъде новия председател, избран от цялата партия, да. Което е много трудно, защото Киро Добрев, дясната й ръка, държи структури, архиви, списъци. Винаги можете да ви оспорват, че не сте правили правилно избора в тая фонай организация. И докато впишете нов председател, да минат още ен години. Ще станат като Софийската адвокатура. Освен това, тя се ползва с подкрепата на Политбюро и бившата ДСЕ. И това означава сериозни възможности върху старците на БСП. Че Корнелия Нинова не може да надскочи себе си и че тя на практика няма ценности, които, или възгледи, които да гради, там всичко е мултифункционално, поливариантно. Каквото е необходимо. Днес е това. Днеска секунда само. Я погледни на плазмичката, какво се показва. Какво ще кажеш тук? Какво се показва? Това е... Днес в Народното събрание има консенсус. Еднопартийна система, която е разпределена в 5 отбора. За парома. Те са всичките произлизащи в сегашния парламент от средите на БКП старото. Гербаджите ги разгледа и регион по регион, кой от коя партийна фамилия е. И ще видиш, че те противоречиви интереси нямат. Това всичкото е, означава, че Политбюро, старото Политбюро продължава да държи властта. Гергов е виден представител на тази работа. Те са общо взето от Врачанския регион с Корнелия. Така че Гергата винаги е целувала ръка на когото трябва сега. То опозиция, защото така го прекара живота вътре в партията му. Иначе... Е, като е прекарано 43 милиона... Как му наляха? Виж сега, не може Варна, центъра на Варна да стои с тая дупка. Не може да стои с тая дупка. Колко години да стои с тая дупка? И той е три мандата. Значи, нека ако някой оспорва да каже колко, откъде произлиза 43 милиона. Но, аз те питам, ти за колко си купи жилището? Колко сега струва твоето жилище? Колко струваха жилищата преди 10 години? Значи колко струваха строителните работи. Тази дупка в центъра на Варна не може. Добре, те ще избият парите. Те ще избият парите. По-добре. Това да стане така. Отколкото да стои дупката. Сега, ако имат сериозни възражения по план сметката, това е нещо, което според мен може да бъде подпрян Георги Гергов. Даже с наказателно дело. Нищо, че Сотир Цацаров му е от масонската ложа. Слънце и луна ли какви бяха там? По Пловдивска линия. Може да бъде притиснат. Ама за да притискаш един човек за цени, нали и ти трябва да си подготвен с цените, а не само да казваме много е. Последен въпрос. До кога ще изкараме така с единия отбор от 5 групи? Аз смятам, че трябва да има международна конюнктура, в която да се разбутат пластовете. Като се разбутат пластовете в международен план, това означава и нашите да загубят опора, международно финансиране и други неща. Ангажирането на някои от новите лидери на Запада с промени може да даде възможности. Иначе аз не съм оптимист. Отчитайте какво имате срещу себе си. Значи, шоуто на Слави и неговите възможности.
други някакви формации се създават и техните възможности, а формули за обединение. Значи, изборите ги броят сегашните управляващи. За да може да стане промяна, трябва да има първо събиране на една група формации от крайно ляво до крайно дясно, които да поработят върху гаранциите за честни избори. Например, върху няколко неща. Например, виста импровизирам, съвсем не съм изчерпателна. Изчистване на избирателните списъци. Наличието на мъртви души в избирателните списъци е няколко стотин хиляди души. Те позволяват на хората, които оперират с информационната система и схемата на броене, много лесно да наливат 200-300 хиляди насам и натам. Тоест, те определят един Марешки влиза ли, един АБВ влиза ли, друг влиза ли, излиза ли и така нататък. ГЕРБ печели ли, не печели ли? Точно така. Вижте, че в Македония Зоран Заев, след като му приключи референдума, изведнъж почна да плаче, как имал ини 400 хиляди гласа, дед били в повече. Ма ти правиш референдума, изчисти си избирателните списъци предварително и не да плачеш. Сега той в България може да дойде някакъв такъв момент, в който да се обърнат фалшивите души, мъртвите души срещу това, който до този момент ги е поддържал, ама нали, това е единия проблем. Другия проблем е ситуацията с системата на броение и машинно гласуване. Значи да си играем с някакви модификации цветановски, с плюнчене на пръсти, с маркиране на бюлетини, с не знам каква система на сгъване, на разгъване, на не знам си какво си. Това е несериозна работа. Какво ще ми правят 100 пъти обществени поръчки за машинно гласуване? Ма ясно е, че трябва да има машини, в които отива Сашо Диков, натиска си примерно номер 23. Натиска 23, няма такива вашата бюлетина е невалидна, защото малко сте излезли от квадратчето. Маркира се на СЕНОНА. Паметта на касовия бон, 23, дават му на него отрязък, слага си го той в джоба. Когато свърши избирателния ден, натискате машината и както ви дава салдо всяка вечер касовия апарат, така и дава машината. Това е резултата. Толкова. Сверявате, събирате и точка по въпроса. И това, което е в пликовете, е всъщност само за контрол. Ако някой иска и оспорва, че има разлика между боновите и това, което е в паметта на машината, моля, сверете си. Ама погледнете къде по-големи от нашите държави. В Турция има професионална изборна администрация. Там хората в избирателните комисии са съдии, местните съдии. Никакви такива от тая партия, от оная партия и така нататък. И те са от 10 години, от 15 години. Абсолютно сръчно. Имаме проблеми с това какви грамотни и неграмотни хора слагат в секциите. Какви са тия, които броят и не броят. И с какви глупости се занимават. Всичко това трябва да бъде примислено, да бъде представено от една достатъчно солидна група. И пак казвам, партия от крайно ляво до крайно дясно. Всички сме заинтересовани изборите да бъдат честни. Всичките, които, ако иска Слави да разговаря с някой, който е минал 10 пъти по този път. Ако иска сам да си върви по пътя, ако иска другия, третия, петия, но на Слави трябва вече да му е ясно, че тая работа не е проста. Че когато си събрал гласове от един референдум, те може би са за теб, може би са за твоя формация, ама може би са просто, защото са искали хората да дадат някакъв знак, че Бойко да си даде оставката. Ако ги питаш, добре, като си даде оставката, после какво следва? Нали следва същото? Ами да, ама те разбрали после. Сега, значи не може на българина се втория къл да му е точен. След някога трябва и първия. Всичкото това, ангажирани според мен и на малко по-широка група хора, които са от неправителствен сектор, от други, които също се занимават с това, честни да са изборите и ясни да са условията. Примерно, продължаваме да събираме подписки. И да преследваме някой, който бил, не бил събрал този подпис. Като ви събира един подписите, първо, той не може да ви вземе на сила паспорта. Второ, вие може да се подпишете както искате, но не както се подписвате. И утре да дойте да кажете, ама не е вали на вашата подписка. Той подпис не е на Сашо Диков.
Значи, защищават лични данни. Като защищавате личните данни, махнете тия подписки, оставете спокойно да се внасят документи за регистрация и отидете гласувайте на избори. Трето, медийното излъчване и неговите цени. Значи не може това да са цените. Защото вие ме питате какво ще стане с тия пет. Ми тия пет ще са ви по всички студия, по всички утрешни блогове, по всички вечерни блогове, по всички референдуми, по всички панорами и накрая просто всички други са аут. Последно изречение Бойко Борисов forever. Бойко Борисов още 20 години щял да управлява, за да надмине Тодор Живков. Той има хоризонт, дет се вика, да бъдем така добри. Като, значи, тюра в карти не играе. Така казвам. Ясно. Добре. Госпожа Дончева в така нейн неподражаем стил, както винаги. Тюра в карти не играе, наистина.